си изработка на землички от интегрално пшенично брашно. Значи, интегралното брашно от пшенично, оно може да се работи и само като 100% да се дозира. Сега, заради неговия состав, ако е 100% меден от жито, неговия состав, неговата лушка, това брашно може да е от по-квалитетно жито и необходно е, ако се прага пецево или лед от 100% интегрално брашно, да се дозира глутен. Необходно е, за да се подобрят теоретичните свойства на тестото, да се работи да добие неговолуно. Бидейки ли немне глутен, ние ги направим все пак някоя мешавина и нашата мешавина е 50% интегрално брашно, нели пшенично, и 50% брашно киселсочено. Църните теста примат повече вода, нели сега са намесили църни брашно, около 60% вода, по-малко квас и да ферментира на по-ниска температура, да се добие съответен продукт. Айде да почнем.